Здравейте! В ежедневието ви непрекъснато използвате интернет. Гледате филми, слушате музика, често пишете домашни по теми, за които трябва да търсите допълнителна информация. Днес ще ви покажа как да търсите информация в интернет. Търсене на информация по зададена тема. Страници за търсене. Търсачки. В миналите уроци видяхте как може да се зареди с Google Chrome или друг браузър веб страница, на която знаете адреса в интернет. В повечето случаи се налага да се търси информация в интернет без да се разполага с такъв адрес. За решаването на тези проблеми се използват специализирани веб страници, наречени търсачки. Те са незаменим помощник, позволяващ бързо намиране на това, което търсим в мрежата. Достатъчно е потребителят да въведе кратко описание на търсената информация. Търсачките подбират такива интернет страници, които най-точно отговарят на изискванията му. За да могат търсачките да изпълняват предназначението си, те постоянно претърсват веб пространството с помощта на специализирани програми, наречени паяци, разположени на много компютри из целия свят. Когато програмата посети един сайт, тя преглежда съдържанието му и запомня най-характерното за този сайт. Този тип търсачки се наричат още търсещи машини, а използваните от тях думи за търсене – ключови думи. Най-популярните търсачки – Google, Yahoo, Bing и Ask. Нека видим какво съдържа една търсачка Google. Първо, адрес на търсачката – google.bg или google.com. Второ, текстова кутия. Всяка търсачка съдържа такава кутия или още поле за търсене, в която се въвежда заявката ви за търсене. И трето, кратко описание на търсената дума. Ключовите думи. След като въведете ключовите думи, щръкнете върху бутона за търсене или натиснете клавиша Enter, за да стартирате процеса на търсене. След като той завърши, сайтът извежда на екрана ви списък от веб страници, които отговарят точно или приблизително на заявката. Практикувай с мен. Така, нека въведем в текстовата кутия за търсене нашата заявка или ключова дума. В случая рак пустинник. Трябва да натиснем бутона за търсене Google Search или Enter. Виждате колко резултата ни извежда търсачката на Google. Виждате различни сайтове, виждате директно се извеждат и снимки. Можем чрез десен бутон на мишката Open Link in New Tab, т.е. да отворим връзката в нов прозорец и да проверим съдържанието за търсената заявка. Можем да кликнем обаче тук върху изображения и да търсим реално с тази заявка директно изображения и оттам то да ни прехвърли вече към сайтове с подходящо съдържание. Можете и директно във видео да търсите. Тогава ще ви прехвърли и ще можете да гледате и да търсите единствено и само видеа по тази заявка. Като виждате как се променят резултатите тук са 109. При търсене по снимки Images можете да изберете допълнително Tools и да зададете допълнителни критерии. В случая е всякакви размери на изображения. Може, например, да искате само големи. Тогава
ви се презарежда и ви открива само с големи размери изображения. Можете под цвят, например, ако зададем само Black and White, тогава виждате как ни се презареди търсенето. Връщаме си в началното типа. Може, например, клипарт, да видим какво ще ни зареди. Като време, например, дали са последните 24, последната седмица, и тук за последната седмица, твърде малко ще ни излязат, така че е хубаво да си остане за цялото време. И разбира се, можете да изчистите по всяко време настройките, които сте задали и да си се върнете към първоначалното положение. Имате снимка на компютъра си, която не знаете откъде е. Лесно ще ви покажа как може да откриете откъде е тази снимка. В Google имате един бутон Search by Image, търсене по снимка. Кликнете на този бутон. Отваря ви се този прозорец, който ви казва, че можете да провлачите снимката тук или да я заредите файла. В случая аз ще го провлача и ще изчакам да видя какво ще направи Google. Google, търсенето по снимка, акцентира върху изображението, което е на снимката и ми намира подобни изображения, които са качени в интернет. Мога да разгледам и да разбера, че говориме за снимка от Самоков и ако се прозрова още малко по-подробно, ще разбера, че това е чадър чешма. И още едно търсене. Видяли сте изображения в интернет, което нищо не ви говори, музикален инструмент. Можете да направите търсене, като кликнете върху линка на изображението, копирате го с десен бутон на мишката, изберете копи и в Google търсенето, отново в изображение, търсене по изображения, можете да поставите линка на снимката, ето тук, с десен бутон на мишката, Paste, постави и да направим търсенето. Отново ни се зарежда. Виждате, че то изолира изображението с съответният музикален инструмент. Започваме да разглеждаме. И в търсенето си установяваме, че говорим за цитра и то дори мисля, че тук на това изображение съответства абсолютно същата цитра, която е от нашето търсене и казва, че това е цитра на над 120 години. И в края на днешната тема, нека ви кажа няколко трика за търсене на информация в интернет. Търсете с различни комбинации от думи. Използвайте синоними при търсенето. Внимавайте за правописа. Не винаги най-добрият резултат е в началото. Търсете с различни търсачки, защото всяка търсачка търси по специфичен начин. Не считайте за верен всеки намерен резултат. Проверявайте откритата информация от достоверни източници, официални сайтове на институции и организации, на специалисти в дадена област, електронни списания, книги и енциклопедии. С това днешният урок завърши. До скоро!